Здравейте, приятели! Ще изтеглим една, две или три карти ангелски послания за месец февруари. Какво ни съветват ангелите? Какви са тяхните послания за нас? Първата карта. Приемане. Погледни на себе си и на другите през очите на ангелите с безусловна любов и приемане. По този начин ще вдъхновяваш всички и ще ги насърчаваш да разкриват най-големия си потенциал. Имаме време за още една. Няма за какво да се тревожиш. Ти си в безопасност и всичко е под съвършеният контрол на Божието провидение и вселенските закони. От теб се иска да влагаш любов в мислите, чувствата и делата си, за да могат най-добрите резултати да стигнат безпрепятствено при теб. Няма нужда от трета карта. Това е прекрасно послание. И двете карти са прекрасни. Пожелавам ви хубав февруари.